На 6 октомври 1014 година умира цар Самуил, последният велик владетел на Първото българско царство и героичен защитник на неговата независимост срещу Византийската империя. Цар Самуил управлява България от 997 година до 6 октомври 1014 година. Той е първият владетел от династията на Комитополите. От около 971 година цар Самуил управлява България съвместно с тримата си братя, а след смъртта им става действителен владетел на българите, макар че формално царската титла принадлежи първо на пленения от ромеите Борис II, а в последствие на Роман. През 997 година цар Роман умира и цар Самуил става едноличен владетел в едно от най-трудните времена в българската история. В продължение на десетилетия той успява да удържи атаките на византийския император Василий II и дори да му нанася сериозни поражения. Непрестанните борби за надмощие с Византия продължават през цялото му царуване. Цар Самуил умира на 6 октомври 1014 година. Вероятно от сърдечен удар, който получава при вида на войниците си, ослепени след битката при село Ключ. Смъртта на цар Самуил се оказва фатален удар за българската държава, която, лишена от неговата енергия и умения на държавник и полководец, пада под византийска власт скоро след това, 1018 година.